Здравейте! Казвам се Васил Василев и съм автобояджия. Вече почти 30 години съм забъркан в ремонта и боядисването на автомобили. Добре дошли в канала от вас да спрея. Тук споделям реални ремонти от моята ежедневна работа в сервиза. Автобоядисване, поправка на изкривени и отраскани панели, ремонт на брони и различни видове щети по автомобилите. Целта на каналът е да покаже как се извършват качествени ремонти и как може един ударен автомобил да изглежда отново като нов. А сега искам да ви кажа нещо важно. В последните месеци забелязвам, че хората, които гледат моите видеа и следват каналът ми, не са само от България, а има доста хора от Англия и от различни други страни по света. Затова реших да създам нов канал. Vazda Sprayer UK. Там ще качвам съдържание, което ще бъде на английски, за да може повече хора да ме разбират и гледат моите видеа. Разбира се, този канал остава и аз ще продължа да качвам видеа на български, макар и не чак толкова често. А вие, ако желаете, можете да ме последвате и в новият канал. Ще оставя линк в описанието и в първият коментар. Благодаря за вашата подкрепа и ще се видим в следващото видео. Stay tuned! Чао за сега!